Здравейте, пътешественици! Днес ще посетим язовир, на чието дъно лежи столицата на царството на Сев Трети. Това е язовир Копринка. За повече подробности към епизода и социалните мрежи има оставени линкове в описанието. А сега към епизода. Разположен е по поречието на река Тунджа в долината на Розите на 7 км от град Казанлък. Дълъг е около 3 км и има множество ръкави и заливи. Районът около него предлага много добри условия за риболов, туризъм и водни спортове. Копринка е известен още със старото си име Георги Димитров в периода от 1950 г. до 1992 г. Основното предназначение на хидровъзела е комплексното използване на водите на река Тунджа, напояване, промишлено водоснабдяване и електропроизводство, която събира водите си от южните склонове на Централна Стара планина и северните склонове на Средна гора. Идеята за изграждането на язовир на реката възниква в началото на миналия век. За тази цел през 1923 г. се създава водният синдикат Тунджа, който през 1928 г. изготвя проект за язовирна стена при село Копринка и за деривация до Стара Загора. Поради липса на средства, синдикатът преустановява дейността си до 1935 г. След Втората световна война, идеята се подновява и след обстойни проучване и проектни работи, извършени през 1946 г., се започва строителството през 1947. 2 години по-късно към Министерството на енергетиката се създава държавно стопанско предприятие Копринка, което продължава строителството, за да го завърши през 1955 г. Освен красива природа, Копринка крие древна история. При строителството на язовир Копринка е разкопан и изцяло проучен тракийският град Севтополис от специалисти археолози към Археологическият институт при БАН в периода от 1948 до 1954 г. Ако вече сте били в гробницата на Сев Трети, знаете, че на дъното на язовир Копринка лежи столицата на неговото царство. Севтополис е древен град, основан от тракийския цар Сев Трети, както и столица на Одринското царство от 320 г. преди Христа. Градът е построен на мястото на руините на по-ранно селище и по-настоящем се намира в долната част на язовир Копринка. Силно ви препоръчвам да посетите могила Голямата косматка, която е гробницата на Сев Трети и се намира само на 15 км от язовира. Много е интересно и има какво да се види. И така, серията беше малко кратка, но се надявам да ви е харесала. Ако това е така, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте и не забравяйте да споделите. И разбира се да следите в следващата серия, където ще ви очаква изненада. Обещавам, че ще ви хареса. А до тогава, адиос!